Започва. Yes. Miles Morales. New game. В момента, в който изглежда, и това времето спира. И ти трябва да го помпаш. Тачамари! Тук няма да се нервираме. Право почваме така. Така. Оооо, искате! Откъдно море! Абе, дай той лъг, бе. Дай той лъг, ще гърна, бе. Ей! Ало, ало. Много добре, Ватен. Значи, бата е левал, боса е боса, една ти. А, вярвам ти, вярвам ти. Вярвам ти. Ето, направо влиза с шамар и ме пита кой кой е това. Като сота ти е. Тук аз се разправя на джентълмен и сега започва якия сон трек. Това е едно бил стиле. А те влиза и ти няма. Ето. Ето, байма гава, че не е в пандео. Тук джойстик елата така ви бери, че си е бал малата. Това е някаква приказка. Това е мънгълно е вече в пандела. Опа! Къде си бе? Ето ли на виде? Ева! Ева, Клинско! Ева! Ева, Клинско! Ти, батко, трябва да видиш колко са левелите между другото. Там беше нещо страшно. Ще има да играеш. Страшно, да. Страшно много. Тук помагам някакви... Некви дивани, ватко, качваме тука. Съди пичаги. А, не, не, не е лоша играта, със сигурност. Hey, you think you're gonna add that new Spider-Man too? The kid? Yeah. Аз тука питат къде е Spider-Man 2. Сега ще ви покажа. Сега ще ви покажа къде е Spider-Man-ката. Много, много добре, Ватенц. Много, значи, това ми харесва, че когато човек има почивка, не само да се разочи върху себе си, а и нещо да направи за... Абе, като цялост, не. Е, това много ми харесва на мене. А не просто само да се лежи и да се депресира. Не, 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 нищо не се налага. Но така трябва да бъде човек по този начин. Ти така просто си свикнал. И не си губиш времето по този начин. Ти научаваш нещо хубаво. Сега. Че тук на мен нещо ми пишат SMS и някакви любовни и става страшно. И обличам бате скъсаното яке. И става тук сам Мазалакис. Оле, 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 оле. Саша Рибка, батко, по сградите. Та по сградите ще почна да рипка, моля, тук някакви камери. Бе забрал как подрипка Спайдерменката! Come boys! Скачаме и продължаваме с Спайдерменката! Ооо, как се върти, бате, колко готино! Право се санираме! И най-ме е кеф как джойстика, бате, тригерите направо пошторяват. На тех това им е готино. На тригерите. Значи петичката, бате, живи и здрави, много ми е мрак да видя това. Ако мога... Не, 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 не за вяра. Да си взема от тия другите джойстика, къде са с цветовете. Е, на тега вече ще се разцепиме. Уууу, айде ме за сградите! Приказка, 60 кадъра, как викаш един. Значи, Ватко, имаше случай, където на хоризонката новата вата, като активирам и там фиделито и тия другите модовете къде са на графиката, така забива, че си е бал малата. Обаче много детайли. При мен много забива, не знам. На тия 30 кадъра, нали? Сега вече и аз се избетоних и аз се изглезех. 60 кадъра, ала бала, не знам си какво. И направо приказка ти е 60 кадъра.
Ами, за телевизора не знам дали има нещо общо, ама... А, не, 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 по-старе, старе. О, тук гледай как се пие кафенцето, батенце, но обратно. Абе, по-так, какво се прави тук, все пак спайдермените. Пиват кафенцето. А, на Майлс Морайз, батко, е само тук едно бързо така го започваме първото епизодче. Не, много, много готина игричката, не знам, една такава чилска. Много обичам така, Елина изи пизи. Елина нормал. Ами не знам дали това ще стане въобще. До сега колко пъти го правиме. Не го... И предния път кога бяхме на Street of Rage, това ми стана интересно, защото и пак записвахме. Обаче ти не се чуваш, какво стана, не знам. О, тук нещо, нещата ескалират. Ами това не мога да кажа, батко. Ама никакви проблеми, де. Никакви проблеми. И в двата случая да се печелиме. Ако ти... Значи... Батко, ако... Ако се чува само ти, знаеш кой ще готи? Няма да качваме клипа са. Това няма да се усетва това, къде се говори. Ти ще говориш за си скрит. Балкава... А пък аз тук ги плескота с зверски светкавици. Но още малко не. Още малко ще има светкавици. Не, не, много, много е чил играта. Той се извинява на Питър, аз? Куно бе? Тук започвам мазалака. О, тук я взима някакви носорози. О, дядо Коледовци! Камон, камон! Камон, камон, дядо Коледовци! О, не мога да се спра! Ти бързи шамари им раздам! А! Але мога да се развъртиме! Прас, прас, прас! С късно тияки ще ли бия, не малко 6-5. Не знам, а аз... Още от първата версия така се възбудих много на това. И просто не се стърпех. А хилчето надолу. Нямате шанс, момчета. Подома ги паркирам тука. Хайде! Кошове, бе, как си тръбе? Това ги побъртвам. Няма измъкване. Значи ти върху и тази семица ще свършиш нещо по вкъща, което много добре се получава. Какво ти кажа? И при мен добре беше съмицата. Охо-хо! Айде! Започва се! Подрипа вата тук из гърбите! Хей-хей-хей! Опа! Айде, бутат тука! Добри салата с колегите, там. Ммм...
Забава! Крап, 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 мап! Много добре! Оп, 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 оп! Хайде! Ма няма 6 пенота! Тука съм с обувките, матко, на Адидас! Няма 6 пенота! Пазете се! Оп, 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 оп! Човек, аз не мога да се стърпа и тука чупа на всекъде. Е, матко, добре, що ми караш да пасат в цвето, добре. Оп, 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 тука с някакви бебета спасяваме и продължаваме екшена. Оп, песицата. Так! Ай, ево шутче за късмет. Оп, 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 леко ще шупиш охата. Леко е ухата, ще чупиш. Мирен. Не, не чупиш е ухата. Айде, оп, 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 оп. Айде. Та много добре, ако е само това. Друго си направо, тук за 2-3 дена направо. О, а тук можеш да слезеш в града, нищо, да? Опа, стреляме в небето. Това тук е по време. Оп, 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 оп! Хайде! Двамата в тандем. Яздиш, яздиш! Сладко пони! Аз помисли, мъзко трябва да се поидресувам, защото казах, че има... Че има разлика в телевизора, за да изкараш по-добра... и картина, и FPS. Трябва да се поинтересувам за това нещо. Направо да гърми. Пушкам добре, не знам. О, базука ли ми вадиш? Базука ли ми вадиш? Базуката ще стане страшно сега. Оп, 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 оп! Фикче! Ойде! Започва се финишерите! Финишерите! Так, так, так! Ооо, къде се възбуждам! Пробвате, не мога да спра! Мога да спра да се възбуждам! Мирно, моля ти се, не ми агресирай тука! Пушка ли ми вадиш? Айде, пушки и всичко! А, при мене! Момента, бате, в момента им пеем, няма не искам, няма не дей! Това е! Няма не искам, няма не дей! О, еба ти шамарите! Оп, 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 оп! Връщам се обратно! Връщам се обратно, учета, няма проблеми!
Уайде, финишърче! Охо! Се унали ми адидаската! Унали ми адидаската, кажи ми! Ага, много, много рибка, ладко, няма никакви ядове. Даже в новото ядиш, ладко, някакви тигри, някакви като свине такива, много интересно направено. Оооо, какво стана? Тук лата Питър нещо падна. Спокойно, аз ще те спаса. Не се притеснявай. Е, сега тук лата ще стане страшно. Сега ще има пляс, пляс, усещам аз. Това е нещо бъркен-мъркен. Аз се успокоя, бе, тигре. Значи в пета кръватенце много готино. Друг час забавлявам си се и какво да правя? Набараха някакво радио, не знам как се казва, бате, само сърби. Там миле китика, как си трябва всичките, бате. И като си го пустах, до 8 часа здраво. Удри, удри. Какво така? И по-ново време колегата вика, аре бе, нема ли вика да си одиме? И ме изгони? Какво да правя? Да. Уоооооо, докато ти разправя, бате, сладки приказки, какво става тука? Вече започва съкавици и грамотевици! Яс, яс, яс. Съкавици и грамотевици! Цак, цак, цак! Опа, започва се. Чак, чак, чак! Светкавици, грамотевици. Не мога да се спра от светкавиците. Опа, айде шамаренко, давай. В момента вата съм като Рейдън. Айде, пасай се, па. Мирен! Мирен! Оп! А, помня, преди път имаше някаква мисля, къде ти ме пропери къде един час си играх. Беше много готино. Ооо! Кавици, грамотевици! Не мога да се спра. Цак, цак, цак! Айде, цунка яди даската. Ще рече тука нещо, това се възбуди, за да ми агресира. Мирен, Рейно! Рейно, Мирен! Рейно, Мирен! Айде! Сърхам те да спиш. Цак, цак, цак! Хайде, Рино! Опа! Шамарите на Рино! Сега ще го преспа! Кой се бе, Рино? Ръцете ми парят! Много добре! Защото аз бате гледах вчера. Не, ма те викам и днеска, викам аз сега няма да те предсимам, ти мога да си сложил нещо на главата и излишно напрежение не трябва да има. Ааа, така си да сега, с печастите. Саймон Кригер, хед от R&D от Роксон Енерджи. Хелло, Саймон. Ти тоже. Сори. I think our ball landed in your yard. No. Actually did us a favor. We just bought the place. We're planning to tear it down for a build. But looks like you beat us to it. I wanted to thank you. Both of you. Taking down Rhino?
Solo? Yeah, cool. You're going places, bud. Thanks. But he's still dangerous. Nah, we'll hold him for the police. You know, I always think these super troopers are overkill until something like this happens. Haide. Rei nu slujili do spi. Беше много нервен. Рибга ще изграда. Като козленце. Мирен Рино. Bioelectricity. Wow. Gotta be honest, little jealous. Hey, look, I got nothing on the OG. Think we should run tests tomorrow? A little voltage analysis? Oh, man. Yeah, sorry. I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next time. Не знам, имам впечатление, че много разнообразни мисли бях. Не се повтаряха, което беше добре. No. MJ's head overseas for the Bugle requested me as her photographer. Не, много са се постарали. Имаше ли се ни деца, трябваше да го успокоя? Да, на предишната версия имаше такава нещо. But then you delivered big time. You saved my bacon, Miles. I got lucky. Hey. Там ако нямаше fast travel, беше страшно. Колко тук може да си обикажеш, да си ги биеш, няма никакви ярва. О, подарък ти получавам аз. Мери Кристмас. Ай, са тук двата секълна, че ще ги бия. Така лекичко, само ако не слушат. Само ако не слушат. Барната работа. Definitely didn't just make it up. See you in a few weeks, Spider-Man. New York's only Spider-Man. My New York's in the South, man. Oh, the portals are so untrapped. Да, Жилатко, специално си бе свалил фонтратката на Спайдермена. Толкова са добри. Хът. Левел 1. Хайде. Скилпоинт. Скилпоинт! Започваме. С скилпоинт. Видим кое ще има нужда. Първо песницата на Супермен. Прас! Yes! Сега да ми поставя тук. Левел 3. Тук сега нямам други. Браво, чуче! Браво! Мисионорес! Ами да се метаме! Уааа! Върти се, Спайдерко! А, да. А войката май си направи нов такъв фейсбук, бъд. Бе, снимал върху някакви подроми, върху някакви такива. Освен ако някой не е решил да го излага, не знам. Не е направи впечатление. Да. А, стара ли? Значи ти си я виждал и преди. Фрък. Опа! Саундтрек е върха с кефе, така си го слушам. Така зареждащо ми действа. Саундтречето с Спайдерменката. Хубаво прави войката. Ааа, приятел Генки, тук ние правим малко стрипс и той ни прикрива. Няма нужда да ме виждат, благодаря ти. Ту-ту-ту-ту! Ту-ту-ту-ту!
Thank you. Благодаря ти. Ще ми каза. Приготвим. Имаме ето този костюм. Ще сложим него. Няма да се ядосваме. Опа! Опай, Светка! Светка костюма, батенце. Кого готинко? Така малко да потърчиме. Цак, цак, цак! Цак, цак, цак! Те положим в следващия епизод с Спайдермен!